И здравейте на всички от YouTube. Днес правя днес тегля по-точно победителят giveaway, т.е. томболата за спаун, която направих. Преди да започна типа, искам да ви благодаря за тези 40 абоната, който си мисля, че съм спрял да снимам. Не съм, ще продължавам. И се надявам все повече да печеля от вас. По-точно да събирам повече лайкове и събове. И така, нека да започваме с клипа. Нече. Така, ето тези двете ми трябват. Няма да гледам кой е лайкнал клипа и кой не е. Ето това е клипа. Пираме само адреса, поставяме го load comments. И да видим победителя. И победителя е Дамат. Тоест Велизар. Така, аз съм пишал в скайп, че той е спечелил. И благодаря, че бяхте с мен. Ще продължавам да снимам, както казах. Харесвайте, благодаря за мен. И довиждане!